Казах, че това е неприятна загуба, сигурно е трудно да се говори. Да, определено е трудно да се говори след такава неприятна загуба. Не го очаквахме, мислехме, че ще стръгнем с поне точка от този добой, най-малкото, което очаквахме. Доста съм разочаровани, твърде съм афектиран, аз да кажа реална, да дам реална представа за случилото се. Но трябва да сме силни в този момент, да сме заедно, да се държим, да се изправим и в следващия матч да покажем най-доброто от себе си. Не започна лошо двобоя, но след първия гол ли се пречупи всичко? Ами може да има нещо такова, не съм сигурен. Мисля, че втория така беше по-гадно случващо се. Да, знаехме, че Левски това ще направи, ще чака своя момент, ще вкара, ако успея да вкарат гол, ще се защитават. За нашата лошост случи се, не можахме да отреагираме по най-добрия начин и получихме още доста голове. Пак казвам, не се е неприятно и твърде съм фиксиран да говоря. Не за първи път ли се налага да се дигате психологически най-вече след подобни разгромни загуби, ще успеете ли този път? Ами, дано успеем. Мисля, че твърде сме зелени в някои ситуации. Например, като такива големи мачи трябва да може би повече да се вярваме, да го искаме повече, за да победим и днеска една победа ще да ни, почти сигурно ще да ни е сигурно третото място. Това е битката за бронзовите медали. До края 4 кръга остават. Разбира се, както и до сега играем мач за мач, ще вземем всеки мач за победа. Ще се борим до края, независимо от противника и дано накрая края да е щастлив. Отчитате ли, че имате по-леката програма? Все с отбори, които сякаш не играят за нищо. Ами, на пръв път може да е така, но не мисля, че отборите, които ни предстоят мачовете, ще излизат да играят и така. Всеки си играе за парите, за точките, как има един в бида, то уважават. Не мисля, че някой ще дойде така с събутигаш, с извинение, както се казва, да им даде трите точки. Готов ли е Беро игрово за третата позиция? Това точно не мога да отговоря, но надявам се да е готов. Ще се готвим. Ще реализираме грешките от този матч, ще ги поправиме. Пак казвам, дано да се дигнем наистина вече и да завършим сезона както трябва. Господин Томаш говори за психология в Берое, а психологически готови ли сте за бронзов медал този сезон? Ами, искаме го, всички го искаме, желаем го, това е нещо голямо. Все пак да се встречи в България не е никак малко. Този мач не бяхме определено, дано следващи да сме и да го направим. Благодарим, лека вечер.